Здравейте! Мои мали паравани! И добре дошли в правилен епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. И е време да продължим с историята. И в предишния епизод бихме Мако, заедно с Yu-Gi-Boy. И на следващия епизод ще играем с Joey Wheeler срещу Rex Raptor. My Valentine sat on a hill having a quiet moment to herself. I don't get it. Thrashing hotshot duelists is usually as fun as a fall clearance sale. Why can't I enjoy it anymore? Urgh! It's all because of that obnoxious punk Joey. I can't believe such an amateur beat me. I've got to get even with that grinning gutter punk. At that moment, Rex Raptor, whom I dueled and defeated on the way to Duelist Kingdom, jumped out and surprised her. It's me, Rex Raptor, the Dino Duelist, and I'm itching to finish that match we started on the boat! Funny, I thought I already knocked you on your Jurassic butt. Think whatever you want, you're about to get stumped! You think I'm gonna waste another minute with a pea brain like you? Beat it, Dino Breath. Shoo, shoo! Grrr, P-Brain, I happen to have been a finalist in this year's regional championship, and I'll have you know that I've already won 5 starships. Mai held up her bracelet to show off her starships. Whoa, how'd you get 8 chips already? From wannabes like you, who think that by dueling a chick, they'll score some easy stars. I've only lost once, but once I find that punk kid Joey, it's payback. Joey Wheeler? How could you lose to him? I'd love to see you try and... That gives me an idea. Rex, I'll agree to duel you if you do something for me first. Mai and Rex searched for Yugi and his friends in hopes of finding Joey. It wasn't long before they did. Ugh! Tell me that's not who I think it is! How are you, Joseph? Glad to see me. Ecstatic! So, Joey, is Yugi still fighting all your battles for you? Everyone knows if Yugi wasn't there to hold your hand, you wouldn't have beaten me. Може да е пярно. Isn't that right, Yugi? That's not true. Oh, really? Then I suppose he steps out of your shadow here and now. If Joey thinks he's so tough, let's see him play for himself. Think you have the guts to step up and face the duelist I've arranged for you? I'm dueling on Mai's behalf! Recognize me? That's Rex Raptor! This troop's supposed to scare me or something? I bet you he ain't so tough! Don't you remember, Joey? Rex placed second in the regionals! Well, Joey, you gotta ask Mommy's permission or what? This is your big chance to prove yourself. Or are you gonna back out? Don't worry, sis. I'll make you proud. Alright then! It's dino feeding time! Let's duel! Bring it! Toko. Maxi. Vážim. Rock. Мале, пак ме биха. Няма значение. То пак всички избира да са втори срещу мен, бе. Какъв е този таршак? Както и да е. Джои си е апдейтнал дека. Ти да видиш. Тук е... Аха, сега има 2 дракона и 2 свордсмен. Добре. Това е много хубава карта и е банната от години. Добре, значи за начало ще сложа Kunai with Chain и Tiger X in Attack Position. Мале то Tiger X. Окей. End phase. Wasteland. Това беше Dinosaur, Zombie and Rock Type. Не ми върши работа в момента. Той стана 1800. Оу, то стана 1600. Оу, Monster Gate.
Това не ми харесва. Red Eyes Black Dragon веднага. Окей. Ще се активира Kunai with Chain, ми се струва. О, шит. Фак. О, фук, май лайф. Добре, ще трябва да го направим. Activate Kunai with Chain. Найс. Унищожихме на флеща и това умря. Оу, ще шви. Red Eyes Black Dragon! Много яка карта, човек. Аз ще му го открадна обаче, тъй че... Това ще бе малко по-добро. Snatch Steel! Взимам монстъра. Аз ще го нападна. Ето така. Attack! Не знам, защо не прави анимацията, когато нападам директно. Това трябваше да го вкарат също, но как да е. И сега ще жертвам неговия червенок черен дракон. За призова... The Mighty Garuzi in Attack! Мисля, че Рекс няма друг червенок. Мога да извади монстър и борн, сега ще ги. Какъв ефект имаш то? Мога да върна това. В защита. Това ще го убия така и така, тъй че. А не, Гиласорус бе, да. Гиласорус му бе. Warrior? Не, не фаща конус. Summon. Масаки, the legendary swordsman. То за него какво ми трябваше още? За Масаки ми трябва и Flame Manipulator. Добре, хубаво. Battle Phase. Я, това мога го унищожа. Не видим там какво има. Miracle Jurassic Egg! Вей, 200! Това ще трябва да си Shielding Sword, може би да го хакам следващия ход. Black Dragon's Cheek. Това не е хуно. Това не е хуно! Това определено не е хуно. Ми стара втори такът. Окей. Окей. Това е хубава карта. Но за жалост не ми върши работа в момента. Освен да се паза, нямам какво друго да направя. Може би ще загубя. Но това, че загубата ще рече, че има още клипове, в които ще се опитвам да се бия срещу Рекс. Ма не се знае, сега мога да му удари сърцето на картата и да спечела. Соген. Това не е хубаво. Това правило не е хубаво. Но все пак ще го активирам. Да си е мое поле на полето. Това не ефектира неговите гадори. Нещо е, че ако не ми дойде следващия ход чудовище, нещата стават много гадни, или Dark Hole, или... О, фак... Това ще ми нанесе много тежък деймидж. 3900 с една атака, бат. Най-ди хунт. Следващата, това просто... Това е, трябва да изтегла карта. Ако не изтегла карта... Ау, шизъл май низъл. Шизъл май низъл. Сега, ако имах Масаки в себе си... Пак нямаше да успея да му убия дракона. Толкова. Джи-джи. Джи-джи. Защо с мой да не го правя на отделен клип, ще го направя на този клип, докато не го бия. Two-headed King Rex. Oh, shit. Ew!
That's my monster. Diravish. Yeah, you lose. Ова е забавно как и при загуба ви дава по една карта и точки и такива, нали, валутата в играта. Добре. Айде пак. Втори дек. То път ще го разкоста! Просто не трябва да му позволявам да изкараш ши... не трябва да позволявам да си изкарваш шиба на черен ок дракон, защото, нали... Но лошото е, че Джоуи няма силно чудовище все още. Първото му силно чудовище де факто ще е черненокия черен дракон. О, това е хубаво. Това е много хубаво. Това е много хубава карта. Която ще сложа. Сложа и това да не би назема да ми изкара някакъв антиспел трап карт. И Тайгър Акс в атака. Моле. Не, аре хубаво. Мирай Тайгър Акс. Чуваш си гледа 600 атака. О, шит. Нещо не ми хареса как се развива този дуел. Така, още от началото. Не ми идват карти, брат! Фосил диг. Добре. Най-вероятно на следващия ход той ще си призове дракона. Ще ме вече дойде вече. И тогава ще остане забавно за мен. О, боже. О, това не е... Това не е библейско, човек. Оп, това дуел мирите задника още повече от предишния. Просто не ми идват карти. Това е много тъжно. Като те фане каръка... О, его Монстър Гейт. Това ще моли да... Аха. Ще активира ефекта. Моли да активирам капан? Не. Е, това е много гадно. Еми... Ще трябва по едно, че ще му убия. Направи Special Summon, а това не важи за Special Summon. Което е много тъжно. О, сърце на картите, дай ми карти. Не искам Рекс да го гледам 15 000 години. Окей, Activate Effect. Това е нещо. Това ще жертвам неговото чудовище, да призвам моето чудовище. Лошото е, че моето чудовище не е по-силно от това негово чудовище. Ама какво такова? Пак се отървах от единия му дракон. Но лошото е, че ще има още дракони, това не е хубаво. Но пък аз имам още един Soul Exchange, само да ми дойде нещо за жертване. О, и Wastelander ще активира и още едно такова ще сложи. Fuck my life. God damn it! Flame Manipulator, бе, браво. Сатон Джо има отвратителни карти, човек. Общо ето начинът, по който Джои победи Рекза в анимето, беше абсолютния късмет. Zero skill, heavy luck и така нататък просто. И пак падам. Щото, що не. Окей. Взех Red Eyes Black Dragon, преди съм бил Рекс. Well, that's fucking immersive. Not. Окей. Продължаваме. Трети опит. Въпросът е на кой опит ще успее да го бие то. Много ми е интересно. Не, че самия Рекс е труден дуелист, но просто не ми идват картите, които... Нали, искам. Или се надявам. Аз не знам. Джоби има отвратителни карти, човек. Чакай. Този път ми дадоха малко по-интересни карти.
На път ми дойдаха малко по-интересни карти. А не мога да активирам още. Но ако ми дойде бебето дракон човек. Охо. Добре. Добре, добре, добре. Значи слагам Коджи Копци в атака. Warriorче, 1500 атака, нищо специално. И сега чакам Рекс да призове червенокия черен дракон нощ на първия си ход, защото що не, ОП, батка, баланс нема. Его полето, его драка, динозавъра и веднага е по-силен от моето човещо. Толко горшенце, толко. Така, това не е честно. Това правило не е честно. Аз ще го играме риско късметлийски. Но ми дойде нищо следващия ход, трябва да призова и да се... Oh, fuck my life. Ате това комбо, то имаше ли го то изобщо това в шибаното аниме с Black Dragon's Cheek, бебате? God damn it! Сега ако не ми дойде нещо хубаво, ще трябва да... Оу! Оу! Късмета на начинаещия, брат! И ще мога да го удара в лицето с таймо и зъркалър. Да, натисна хендфейс. Оу, шизъл май низъл. Фак. Мора убих му дракора, но келфей да съм ще умрел. Шит. God damn it, Joey, защо имаш такова отвратително тесте? Защо няма радост за теб и за мен? О, това е пак това дефензивното силно човек. О, окей, окей, окей. Това вече е нещо, чай сега. Чакай сега, чакай сега. 2800. Нямам избор. I activate my spell card. Така, и сега Battle Steer. Yes. Вярцам неговото фейсдаунче. Което беше Gale Wizard. Flip target mon monster и opponent control с return. Ооо, това добре, че го тук. Добре, че него го селектирах човек. Нощо е, че това е Earth чудовище. Не мога да използвам Саламандра на него. Но за сега... За сега са нещата са окей. Принципно мога да нападна и да му унищожа и моите негото чудовище, но това в момента е единствената защита. И не е много библейско да го правя. Сега ще ми пърш ми дойде. Ууу! Мале то са екшендж, човек. Не, не, не. Не, нещо не е. Не съм фен на фейсдаун чекит. Дракодон. Окей. That's weak. Сега вече обаче трябва да... да, нямам батл фейс, когато активирам това, разбира се. That sucks. Си кажеш, нубарски грешки права, брат. Terraforming, ще си дръпне Field Spell. Чака карти. Значи на семионата тестето леко завива от карта. Добре, не сложиш друг човеш, значи трябва вече да почнем да го напъвам. Time Wizard, добре. Девето дракон още не ми е минало. Хубаво. Axe Raider! Добре. Окей. Не мога да нападам. Абе да ти еба, майката да ти еба, бълхук. Това вади много тежко капе, дето. Неговата стея е абсолютно да ми контра. Просто на мене не миват никакви хуи карти, човек. Затова там вече трябва да на дефензивната гъдрия, дето ще стане 2. Оп! Обаче нямам... О, не, умре.
Да го рискуваме ли? Шит. Айде. Sometimes win, sometimes lose, sometimes наравно. Ти да видиш. Ти да видиш. Battle phase. Найс. Карахме малко демидж. Въпросът е дали ще ни помогне това. В момента имам 500 атака чудовище, което той ще го нападне и ще ме разцепи от всякъде. И това беше. Не, няма да умра всъщност, ще стана супер малко. Fuck my life. Сърце на картите, моля те. Дай ми нещо хубаво. С огън. С огън няма да остане достатъчно силен то. За да убие неговия дракон, човек. О, шит. Той стои човече на следващия си ход, пак падам. О, защо Джои има такива отвратителни карти, човече? Добре, подсилваме си дракона. Морем. Добре, знам вече какво му било на Джои в анимето, когато се е дуалирал срещу Рекс. Ей, гледай какви безполезници има в ръката, човек. Гледай какви... Не мога и да ги... Нищо, човек. Това е GG, бат. GG. GG. You lose. No shit, bro. Monster Gate. Consolidation Duel Point Earned. Е, почвам да се дразна. Искам да го бия тоя букук, бе! Нищо. Мой мали паравани. Продължаваме да играем с Шурекс. Ние се надяваме, че ще го победиме. Вече изгубих бройката на загубите, ама кога така, брат? Single move. One round. Добре. Добре. Премахнахме на човеща. Сойк Чентър ще го пази този път специфично за шибания му черен рок, черен дракон. Окей. Това е хубава карта. Чудия се. Чудия се. Шит, да игра ли рисково или да не игра рисково? Ай е хубаво, ай ще играме рисково. Ако не мога да нападам на този ход. Не, не, Battle Face. Так. Гръмнах му Two-Headed King Rex. Добре. Ако ми дойде Масаки, ще направя Flame Swordsman! Това не е хубаво. Негото поле не е, не е хубаво нещо. Не искам да мисли в ръката, ще го сложа. Не мога да призва нищо друго обаче в момента. Мога да жертвам той. Айде, ще го жертвам за той. Така, след това 2000 атака, дължим Battle Phase! Това имаш то? Ооо, то защо го стоиш това в защита, бе? Не бе, не ми, правя нещо в момента, какво правиш, бе? Ма, затвори вратата, бе, човек, не искам нищо ми шуми. Нахална работа. Така. Но не, End Phase.
Най-хубаво, че му убих един Black Dragon с чик. Много е хубаво. Уу, Baby Dragon, добре. Да го сложа ли? Предполагам, че той ще има още един Baby Dragon, но не знам пък към да направя. Това ще бъде по-хубо. Айде, Battle Face. Attack! Окей. Okay. Face. Не ми се какво ще направи. Сигурно някой циганик ще направи. Само се защитава този тук. Може ли да го бие този Battle Guard? Уу! Lava Battle Guard. Не мисля обаче, че мога да адаптирам на Main Phase 2. Оу, шит. Това не беше хубаво. Това определено не беше хубаво. Baby Dragon. И това. Не това ще попазвам. Фракат. Шибния Гейл Лизард, брате. Фак. Monster Reborn, добре. Моето чудовище, добре. Окей. Окей, официално не съм щастлив в живота, но ще видим какво ще ми дойде. Саламандра. С саламандрата това ще стане 1600. That's not nearly enough. Shit. Това го правим вече. В момента това му е по-силно. Заради моето поле. Така. Много добре. Face. Все още не съм загубил, не се притесняйте. Окей, дефензивно. И се пази. Добре, то определено не му е кеф тази игра. О, нямам Baby Dragon обаче. Ей, сега да имам Baby Dragon в ръката, човек. Както и да е. Айде го рискуваме. За сега, тази му изреда не ме е предавал. Activate Effect! Сега, ако ще загуба този дуел, ще е тука. Не! Добре. Battle Phase! Стабилно 2500 ще му вкарам. Много добре. Но то ми трябваше Масаки, нали? Да. Масаки The Legendary Swordsman. А той колко е? И той беше, всъщност, 1800 ли беше? Да, значи това е 2500 с саламандрата. Това е, нали, фарчуващо. Фарчуващо, кажем. Добре, Endface. Аз ми призове нещо, ще ми убие Time Wizard. Се надявам да не е шивния. Добре, го ръби, приемливо. Оу, карта капа. Това не е хубаво. Ще не изпълвам Battle Guard. Какъв на капана? Не е някакъв дефензивен капан. Добре. Продължаваме, че се надявам той да не призове дракона, защото като призове дракона нещата стават много лоши. Милва си дека и го меша, което не е хубаво за мене. А! Нищо не е призова този бокук. Втори Flame Manipulator. Ще го сложа така да има. Battle Phase. Так, лицето за 2000.
Много добре. Водиме го по точки вече, което е много хубаво. Сега се надявам да продължи да няма чудовище, кой да призове. Това ще ми убие Flame Manipulator-а. За жалост. Чо има прекалено много трибют монстъри. Но сега ще го правим тази работа. Това не е лошо. Cost down! Трябва да изхвърля от ръката си, ще изхвърля това. Иначе мога да призовя Lava Battle Guard. И сега правим комбото. Оу, шит! Фак! Теба. Тък му ще да направя комбото с Lava Battle Guard-овата. God damn it. Нищо. Просто мога да нападна. Attack! Nice. End phase. Окей. Охо, аз го бия, бе. Let's go overkill. Activate Salamandra. О, клип стана 100 години. Няма значение, важното е, че биеме Рекс Раптор най-накрая. Attack. You win. So I guess you won my star chips! Not only did I win your star chips, but I won your red eyes too! Важим. И даде още един... Signature card. Oh, дай ми... Serpent Night Dragon! Което всъщност е по-хубава карта. Как да е? Вече имам Challenge deck, New deck, бла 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 бла. Важим, важим, важим. И продължаваме в следващия епизод, мои млади падавани, нека силата бъде с вас, винаги.